de venir pe la Switch. Mă lăsa o spulță în tău. Troia aici. Да се малор като подарък, на който ще уча да се бие. Защото трябва да сме силни. Цялата руда. И ще уча само който заслужава. Съм служил в казармата на центъра. Стъклото малко мръсно, но няма как. Това е най-ефтиният вариант да снимаме което искам. Пържени рибки. Сега идва покрития мост.
8. Всички комши на Троян, на село. Значи, вече сте си купили DVD и може да гледате записите на Фотогон. Ето където бяха гръмна рекрушта, там някъде горе се стреля. И така. Пресца на мутра, гърмат, като не са прещани на мутра, ще блъсне някой на друс. Това.
Коледа. Тук е наш стария път за Троян. Но не съжалявам. Всичко е било за добро. Не съм правил лоши работи и не това е била целта.
хиляди, но ви взема всичките спестявания за около 2 месеца. Просто на пътя и линията. Железния път. Съблъсна нашия човек. Спатърците на лето. Москвича е бил. Предницата е била 27 метра от задницата и радиото е свирило още. Защото е била свършила касетката, която той се опитвал да постави и затова е сгубил кадъра и се пъснал. И се е пъснал. Thank you.
се изправят автомобили и мотори. Времето мисля, че парзалката действа, но сега ще питаме брат Кучеда. Кучеда ми и Павлинчон. Thank you.
на мене не ми се снима тук, защото си имаме проблеми с едни хора. Но някой път може да ги решим. Взимал колелото. Не, по-нагоре беше на посинование. Второто трева, което е на село. Без рамката. Като точно полицайма имаше магазин за втората треба. Въдивани с такива работи. Някак заведението да ще работи. Не
стадион, викам джамията. Там тяло още съществува. С едно фотоапарат. Ама няма карта, ми записва на лента. Даже штрак като затвора на фотоапарат. Сега ще го почва го прави. Зарато иначе ги има, иначе ги имам парите сега за такова. Ама ти когато решиш, че да продаваш... Аз миналия месец заплатата ми беше... Абе и снимката е, но и камерата е, но снимката пък е много готвен, защото ти остава и тъй си го... Ти трябва ток за нея. Не само токът, ама някакъв спомен такъв, дето... Някой бабичка няма видео, ще даде снимка. Ама, примерно за теб си... Аз те като се оставя със снимам. Ай тук е. Аз трябва да е да после.
И там работих в затвора. Там живее Мартин. Thank you.
е ходило някакво птичи. Някакво птичи е ходило. И сигурно се е спекало в снега. Птичето тук се е пишкало снега. Това птичи може да е било пияно. Бачо ти са парзане. Ти няма ли са парзане с мен? Няма, я не съм някой са бъдето. Аз загрявам скетите тук. Ти загряваш? Загрявам човек на Балкана. И да снимат тая. Може да се отприемам да няма ски. Еми, то сега знаеш колика? Най-малко 60 сантима имам на стъка. Но, сега 2 месеца няма дига. Няма, няма. Ба дойде се зима така. Чакам Ангел сега да заседнем го. А? Те да купа уиски. Еми как? Чакам. Вечера не сега. Сега се заседнем у дома, да гледам. Тук не се прави зимата. Ко да прави? Явен да съм мъчен тук, януари. Ще работим. До вечера почина. Бе то януари не трябва да се работи въобще. Абе за капи да се работи. Да. Къде се пързаляш? Ай там се ложим. Е, че тя падна убаво. Е, не се забравя това. Ади, знам, да. Ади, давай нататък. О, не мога ти носа, после нищо, че отивам да слагам кюфтетата, ти казах. Чакай де, чакай, че гледам да ни падна. Алберто бомба. Алберто бомба. Чули? Алберто бомба си. Ей, бе, не на децата ще инате се. Дядо Коле, да виж какво ти викат.
знаеш ли? Не. Пиши ли рек там? Рек плава. Това, че няма някакво бъдер да се плъзна както трябва. Аз са оттъпчи пистата. И трябва да се взема някакви термочорапи. Айди, че ще върва, ела да те цункам. Ай. Ела, де. Какво? Айди, да стане чудовище. Да ме цункаш? Не. Айди, чао, кажи ми. Не се видя целувка, стай. Кажи ми, нища да се вижда, кажи чао. Ай, чао. От парвец. Отпоровец. Добър ден, аз съм Калин Кирилов и сега ще